Здравейте, пичове! Пак съм аз. Този път с малко по-различно видео. Доста често по време на риболов е трудно да се сетиш за всичко, което искаш да покажеш или кажеш, и голяма част от нещата се пропускат. Това е голям проблем, особено и когато около теб има и други риболовци и те гледат малко като нормалник да си говориш сам с камерите. Та в този ред на мисли, понякога увлечен в риболова, пропускам интересни неща от него. Затова сега ще се опитам да бъда по-изчерпателен и се надявам този начин на монтиране да ви хареса и да го прилагам и в бъдеще. Така, да започваме. Сега ще се опитам да ви разкажа първо малко за реката. Както се вижда от видеото, основното течение тече към другия бряг, като към средата става малко по-плитко, реката се разделя от един остров и точно покрай мен тече един малък канал, който също се явява част от реката, но не е основната. Рибите ги ловя основно в плитката част на изтичалото и за това си има обяснение. Доста често зимно време, когато се групират рибите по зимните си места, което е по-дълбоки вирове, обикновено близо до градска част, където кормораните не могат да ги стигнат, те избират по-дълбоки места и когато в реката има наличие на скобари, моронажи или други по-едри риби, които са пасажни, те заемат обикновено по-хубавите и дълбоки места в средата на вира, докато кефалите заемат по-периферните такива, като в тичалото на вировете или изтичалото. Именно в такъв участък лова и аз, което се явява изтичало на основния вир и веднага след него следва Бързайче и друг по-малък вир, откъдето също мигрират и риби. За този риболов бях избрал да ловя само на силикони, като за целта използвах най-вече килър бък и камолки, някой друг силикон тип нимфа, но най-вече килър бъга, като ги монтирах на куки с волфрамово тежнение, които сам си правя и съм показал други видеа, но все пак сега ще ви ги покажа отново. Ето това са куките. Те са с различен размер волфрам, който определя и тежестта, като волфрама се продава основно на размери в милиметри. В случая аз използвам най-много размерите от 3,5 мм, 4 мм, 4,5 мм и 5 мм, като понякога слагам и комбинации от малко и голямо топче, за да се получат по-тежки куки. Как се правят самите куки, ще ви сложа един линк от мое видео, където съм показвал точно как става. Имам даже няколко такива видеа, но ще ви сложа последното. И вече може и сами да си ги правите, като не е задължително да взимате волфрам. По същия начин може да се прави и с уловни топчета, а може да намерите в магазина всякакви куки, които са с грамажи 0,5, 0,8, 1 грам, 1,2, 1,5. Това са най-често използваните за този тип силикони, когато се лови в малки и плитки реки. Ако се лови вече в по-дълбоко, тогава за предпочитане е монтаж чебурашка, за да може силикона все пак да запази играта си и да не бъде убит от тежката кука. А сега, нека половим малко риби. Ето пък, брутален удар. Това е цъкът. Само, че много бързо удари бега. Сложа малко по-тежка, дали ще мога да се влачи така хубаво. Точно в този момент направих лек твич, който отлепя силикона от дъното и го прави видим за рибите, и веднага след това последва калването. Веднага ми чукна и вътре кефал. Отново същото повдигане и отново удар е моментален. Охо, там не е лошо. Тук в момента, в който се опитвам да твична и да повдигна, усещам, че рибата го е налапала, докато се влаче по дъното. Иска да изяде.
Сега отново, как се вижда, повдигнах малко преди това и оставих да се влачи по дъното, като рибите взимаха еднакво добре и след повдигането и само навлачен. Прецаках там на плитката. Добре, да. Девятку. Чуя направо кафяното килорбъкче малко ги разцепва. Там в основните теченица се нагледам. Стапно ми излезе. Но по-късно обаче не. Това не си взе. И само хубави довели. Не. Топани. Малкото кафяното бъкче. Само слиза долу, добре мъчко и долу. Спавай тук. Понеже не се чува много какво си мънкам по носа, тук обяснявам как само слиза килърбъкчето до дъното, изтича 1-2 метра по пясъка и веднага ударя риба. Тук някъде за около 1 час съм фанал може би 20-30 риби, като почти на всяка проводка имах калваната. Право е смазано. Ничо, че има хиляди там събрани. Но това не е още да научи. Ти хитра се. Едвам чукна.
Вън чукна градината, но... Значи и дълните кракани нотат яко. Чукне вън. Изпуснах го. Треса условно. Това обаче му право десетката. Право не дава да пуснеш големия килър с кръченцата. Как го метнеш и веднага го изяжда. Микрофон. Мегата пасето. Гати прасето. Не гнаса размера. С по-големия килърбък се дигне размера. Сега ще промени други варави, където съм си правил да видя дали ще има интереси към тях. Уп, да го изпуснах. Този го фанах. Право не ги съсипва. Пичи се. Брън, бац. Търпания, свободно влачане на варата по дъното и направо я взимат като води. Като води. Отбелязвам, че с големия килър имаме няколко фанати извън устата, което доказва теорията, че хапат кръчетата.
Стане, бе. 3 стичания без кълване. Не го. Бързо се поправи. Да, бързо се поправи. Бягай. Това беше това. Аз мисля, че дъното. Само ям бол. Ето го, бе. Само за пец на леко и е тука. Go, go, go! Един след друг направо. Удря, не го фаща ми следващия. Но съм казал, че тия с дългите кръчета ловят още повече. Просто активизираха, но не знам да направя. Добре. Пак пропуснах един-два. Щеш да е хубаво да го фанат. Или той. Добре, може и това.
Нали си ходи там да снимаме с рибка. Малените пени си умираме. Двойните на половината. Това като бял червич. Тук реших да използвам една двойна камола, като разделих двойката и монтирах само едната камола, която перфектно имитира поедър бял червей, жълъдов червей или общо взето всякаква една апетитна ларва, която зимата нито един кефал не би пропуснал, просто за да видя дали ще кълват и на тях, а не само на килърбър. Тук го е, но не са да леко стъпа. Защото не усетих каване. Не усетих каване, ама го е наматило яко. Нищо, че няма шега. Значи на камола. Това беше удар вече. Ще ми вземе вейцата. Много по-некои скобар или морона да се изложи. Иска само няколко сутринта. И тогава нищо. Так, сега махмата си трябва. Хайде, хайде бе. Вземи го, да се види. Така. Някакъв си го наматил. Че и люстички имам от предишна рибка. Права смърт. Камъката да взимат малко малката.
Еми, пичове, това е от този риболов. Хванах още доста риби на различни силикони, за тях ще ви кажа в следващото видео. Пишете в коментарите, ако този начин на монтиране ви е харесал и се получава добре, за да продължа да го правя така или да се опитам да го направя още по-добре. Така че пишете долу в коментарите, ако ви харесват видеята, абонирайте се и до нови срещи!